Периодичното гладуване намалява значително риска от хронични заболявания, защото едно от основните неща, които се случва, когато гладуваме, то това е, че му даваме възможност на тялото да се почине, да се възстанови и да започне да си върши работата както трябва. Защото непрестанното тъпкане с храна, което в повечето случаи не е и с качествена храна, то непрекъснато натварва организма и той просто не може да си върши работа. Когато му оставяме на организма време да се възстанови от консумацията и от храносмилането, той започва да изхвърля повече отпадъци от тялото и започва да се възстановява и регенерира много по-добре и много по-ефективно и по този начин значително се намаляват рисковете от хроничните заболявания. Затова, ако не сте опитали, опитайте най-елементарното 16 на 8, което означава 16 часов период пием само вода и в 6 до 8 часов период си консумираме храната, която сме решили. Не означава 6 до 8 часа да не спираме да ядем, а 6-8 часов период да вкараме храненията си, които има. Като го правим всеки ден.